Както знаете, в YouTube има доста обичани ютубъри, като Кралски, Друмев и дори Слави Клашера. Обаче, за съжаление, има и доста мразени, като Анди Студио. И днес ще разберем кои са най-мразените ютубъри в целия свят, като ще гледаме видео на Вонстера. За приятно гледане! Добре, хайде да гледаме. От продаване на душата за гледания до кражба на над Веднага започваме с Нико Кадо Авокадо. $1 от собствените фенове. Това са 5 най-мразни хора в историята на YouTube. Окей. Дано Анди Студио да са там, защото легит го заслужават. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck? Буквално много се надявам да ги има. Много се надявам. Започвайки с номер 5. Анди Студио? Не Анди Студио. Студио. Най-големите гейминг ютубъри в света. Да, между другото този го започвайки знам. неговата ютуб кариера през 3 май 2011. Да. През годините той беше успял да се изгради един страхотен имидж, като качваше видеа всеки един ден. О, това е любимите му постижение, игри наистина. GTA 5, Fortnite и Minecraft. Но няколко години по-късно, през 2024 се е превърнал един от най-мразените и забравени ютубъри, като е загубил над 90% от неговата аудитория. Въпросът това е обаче, много. който се питаме, е какво се обърка с него. За да ви отговоря на този въпрос обаче, първо трябва да се върнем през август 2019, когато той успява да направи най-гледаният си месец в YouTube, събирайки над 166 милиона гледания. Тогава 166 милиона гледания за един месец. Това наистина е много. Дори за английски канал. Това е изключително много. Буквално това е населението на 60 Тогава Българии. Minecraft и Fortnite бяха още доста трендинг, като това правеше процеса за правене на видеа на Quail Cop доста по-лесен. Като малко по-късно се появи и приятелката на Quail Cop, Azland, която също Да, имаше тя е милиони ютубър. абонати тогава. С течение на времето обаче Quail Cop се разбира с приятелката си и с неговите приятели, като решава да се фокусира в правенето на реакции, което тогава му е носило най-много гледания. This is what motivates me to create good videos. This is what pushes me to create good videos. Без да предполага обаче, че това ще бъде началото на неговото падение. Гледанията му лека по лека започнаха да падат, като и мотивацията му за правене на видеа. И Да, след това е нормално. Буквално, когато виждаш по-лоши резултати, нормално е мотивацията ти да спадне. Буквално и с мен същото, когато получавах много малко гледания, мотивацията ми беше ето така, но с последното видео за Линшо, наистина има над 10 000 гледания, за което наистина много ви благодаря и наистина съм много мотивирана да правя видеа, затова много ви благодаря за видеото и тъй, че да. Окей, малко се след отплеснахме. това на Quail Cop Нищо. започва да му става все по-трудно и по-трудно качването на видеа в каналът му. Понеже на всичкото отгоре той вече от над 10 години качваше видео всеки божи ден. Вау! Буквално 10 години да качваш видео всеки един ден. Той почна да задава Да. въпроса как мога да качвам видеа без да участвам изобщо в процеса. Като доста време работеше по въпроса и пробваше какво ли не. Но през 2021 той все пак успя да се даде решението на този проблем, а именно Blue. Blue беше канал създаден от Quail Cop, в който главният герой беше просто генериран от него герой, който се Да, контролираше като от витюбър. костюм за проследяване на движенията. И реално всеки можеше да бъде Blue, което беше перфектно за Quail Cop. Това означаваше, че вече има формула, с която ще може да качва видеа без изобщо да участва в създаването на тях. А просто може да снеме хора, които да правят всичко вместо него. Каналът му също успя да натрупа доста успехи, като в момента има даже над 1 милион и 500 хиляди абоната. Ей, това е добър за като да не е човек. То естествено тогава Quail Cop видя и потенциалът на изкуствения интелект и написал в Twitter: през 2023 искам да клонирам себе си. Неговите Уооо, да кажеш това наистина звучи много, много невероятно. Какво, представете ли си да кажете нещо такова? Някакси звучи много странно и в същото време е страшно. Но за щастие или не, с сегашните технологии наистина това става възможност. фенове бяха много изненадани от това негово решение. И буквално не скоро искаха ще може го да прави. се клонираме. Но Quail Cop искаш да изпълни неговата мечта и напълно да се автоматизира YouTube канала. И след дълги усилия той успя да го направи, като пусна неговото първо видео, което беше напълно автоматизирано. А именно Minecraft, но ти получаваш само един блок. We are in hardcore, so if we die, we die. Да, като цяло това е изкуственият интелект. И наистина е много странно и не знам дали някой би искал да го гледа това. В смисъл, всеки би предпочел да гледа истински човек, отколкото някакъв AI. Did you see that? The head just was like. Така както може да забележим, клипът му не беше перфектен. Със Като сигурност. изкуственият интелект искаше още доста подобрения. И имаше доста проблеми, заради което неговите фенове естествено бяха бесни. Като клипът събра над 20 000 нехаресвания и коментари като: Вау, това са повече нехаресани от видеята на Анди Студио. It's not true. That's impossible.
Quail Cop. Въпреки този огромен хейт обаче, Quail Cop каза, че това е било огромен успех и продължи да се качва AI видеа. Съмнявам се. Доколкото помня, видеята му с изкуствен интелект събираха много малко гледания. Но малко по-късно ютубърът Но все пак може да прави доста. или по-познат като Шарли, нямаше как да оставя така нещата и направи видео по темата. След което още повече хора мразаха Quail Cop. Quabblecop's making a use case right now where even if like the views are low, the fact that he doesn't have to lift a finger to make the content and can make a ton of it is probably worth it to a lot of other channels as well because they'll still be making money off it. След този клип гледната при Quail Cop започнаха да правят още повече, като вече абсолютно всеки знаеше, че той го прави само за парите и не го интересува за неговата аудитория. Нали, много ясно, когато използваш изкуствен интелект да прави твоите видеа, нали, очевидно, че не те интересува, нали. Гледанията му продължават да спадат все повече и повече и той се е превърнал в един от най-мразените ютубъри в платформата. Което според мен е напълно заслужено, защото никой не иска да гледа просто един изкуствен интелект. А гледащите искат да гледат истински хора с истински емоции и мнения. Номер 4. Никокадо авокадо. Окей, стигаме до големия, буквално големия Никокадо авокадо. Обаче между другото, не знам дали сте видяли, но напоследък е отслабнал изключително много. Отслабнал е. Никокадо авокадо или Николас Пери започва неговия YouTube канал през 2014. Когато неговият приятел го окуражил да се направи YouTube канал. В началото всичко започва доста нормално. Като той прави видеа относно веганството, лайфстайл влогове и видеа, в които свири на дадени музикални инструменти. Да, Никокадо авокадо, когато още бил канал слаб. тогава и е правил доста адекватен контент. Но не за дълго. Защото 2 години по-късно на 1 септември 2016 Никола скачва неговото видео "Защо вече не съм веган ютубър". В това видео той обяснява защо вече ще спира с веган видеята и беше голям шок за неговата аудитория. Като видеото в момента има над 7,4 милиона гледания. I just want to be myself and I don't want to keep going. I don't want to be involved in the vegan stuff anymore, so. След това видео Николас решава да експериментира с нов вид видеа за неговият канал, а именно mukbang. Не, мъкбенговете! Като цяло, ако не знаете какво е мъкбенг, за което се съмнявам. В мъкбенговете един или много хора ядат големи количества храна и също така говорят на камерата и ми е много странно как хората гледат тези мъкбенгове и буквално как им е интересно, понеже има някакви мъкбенгове с по 100 милиона гледания. Нали, предполагам, ако е нещо като подкаст, нали, обсъждаш нещо, нали, предполагам, може да бъде интересно, ама не знам, просто аз мога да си представя как гледам такива видеа. И буквално вижте защо тези нудли са сини. Окей, отплескаме се, хайде да продължаваме. Докато разговаря с аудиторията си на живо или в записано видео. И защото, както ви казах, Николас беше веган допреди това видео, хората просто му взривиха това видео, като тогава му събраха над 50 000 гледания. Което през 2016 беше много добре за канала му. Това обаче беше момента в живота на Николас, който щеше да промени всичко за винаги. В следващите няколко години контент на Николас започна да се състои главно от мъкбенгове. Между другото, какво по дяволите е това? Каква тази зелена тухла? Донесе милиони гледания в всичките му клипове и почти 4 милиона абонати в главният му канал. Което звучеше супер първоначално, но той не осъзнаваше, че се продава душата и тялото само за гледане и пари. Като сега искам да направим едно сравнение, за да видите за какво става въпрос. Преди първият му мъкбенг Николас е тежал само около 68 кг, което даже за неговите години ръст е било малко. Но няколко години по-късно с тези мъкбенгове, които прави, е качил вече почти 160 кг. Представете се, качите над 90 кг само за да станете известни в интернет. Никола също не можеше да осъзнае колко много това ще навреди на здравето му. Като започна да се вози в количка... Вижте колко е бил дебел. И буквално когато си толкова дебел направо, едва можеш да ходиш, трябва да изпиташ количка. И тогава Николас му хрумна идеята да говори за страничните ефекти от тези видеа. И как животът му се стрива при очите. Вижте колко нудли яде буквално. Нещо, което съм забелязал в мъкбенговете е, че главно ядат нудли. Когато те са чите пакетчета от нудли. Му се стрива при очите. След като забеляза, че хората харесват да слушат за неговият личен живот, той започна да прави драми и се чакайте малко, какво се случи на този човек? Защо по дяволите има пица върху главата му? Буквално съм виждал някакви видеа на Никокадо авокадо, в които буквално поудява и така се бърша си пицата в лицето. Papa John's Pizza! Смисъл, chill out! Драми и с неговият съпруг пред камерата. Като постоянно се караха и биеха пред камера.
Уау, буквално го удари. Дем, не знам това дали е нагласено или не. Дем. За жалост обаче, тези драми помежду им пред камерите изобщо не влияха добре на отношенията им. И Ако въобще са били истински. са се раздели няколко години по-късно, като обвиняваше неговия YouTube канал за случилото се и избягваше да приеме отговорност. Да, това е много лоша черта, когато някой човек не иска да вземе отговорност и не иска да признае, че нещата, които са му се случили, са се случили заради него. В следващото видео се пробва замаскира това, че му е тъпо и реши да се похвали с неговата нова къща, която се е купил за 2,3 милиона Иска да долара. флексва човека. Колкото да се пробваше да прикрие, че му е тъпо за ситуацията, по време на видеото той не можеше да издържа повече и си каза какво му е наистина. Дем, направо плаче. Въпреки, че има къща за 2,3 милиона пакетейшн. Това е едно доказателство, че парите не купуват щастие или поне не напълно. Тази част на видеото ще я ви обясня как Николас се е проверил неговият живот, но той всъщност шокира целият интернет, докато обработвах това видео. Да. Като качи неговото видео Two Steps Ahead. Да, че тук отслабва. Крис тук вече отслабно. Because I've made myself one. Така го забелязахте, Гледайте, Николас буквално се свърши. гледайте едната снимка и гледайте другата. И намирам едно нещо, което е много смешно в снимката, в която е дебел, има червена тениска, на която пише аз се идентифицирам като слаб, като клощав, и на другата, когато вече наистина е слаб, няма тази тениска. Тъй, че наистина това ми е малко смешно и 110 иронично. кг, като също обяснява, че през последните 2 110 години е килограма. качвал напълно през записване видеа. Yep. Докато всъщност се е отслабвал и се представи като най-големият YouTube злодей и измами всеки един от нас. Днес на хора, този път Николас направи един от най-нереалните моменти в историята на YouTube, като Да. клипът му в момента даже е събрал над 43 милиона! и е станал най-гледаният клип в канала. Вау! Също хората започнаха да се връщат респектът към него, но според мен няма да отнеме много време, докато стане отново Да. доста мразен ютубър. Защото Дори сега, нали, доста хора още мразят Никога Долукадо. сега да е свалил килограмите, това не променя нито едно от нещата, които е направил преди това, Да. и не променя Това е фактите, вярно. че е правил всичко за гледания. И да не забравяме, че буквално е бил на коса му това да загне. Преди да преминем към следващия ютубър, обаче искам да ви представя... Окей, това е спонсор, затова го скипваме. Номер 3. SS Sniper Wolf. Sniper Wolf е една от най-лоджи ютубърките, като започва нейния канал през 2013-та. С клипове на играта Call of Duty. Като за жалост и тя като Николас тръгна с времето по лошия път на мързливостта. Yep. Като с години наред вече прави почти изцяло само реакции на тиктокове и различни видеа. Като тази формула успява да я докара все пак почти 35 милиона абонати. Вау. Видеята и често се състоят от не толкова интересни реакции и просто си че го прави за да Да. изкара възможно най-много пари. Но за сметка на това да не качва толкова качествени видеа, което е доста лош подход според мен. Но наскоро ютубърът Jack Films реши малко да разкаже от мнението си за канала на Sniper Wolf. Като публикува едно такова видео, което събра супер много гледания, Да, за и той откровените започна да видеа. качва още клипове, в които я иронизира. Quite literally, all she does is upload other people's TikToks. How is that an idea? What am I not getting here? Като нещо много интересно, което направи Джак, беше да направи втори канал, в който да игра изцяло на контента на Sniper Wolf. И като цяло да иронизира и да използва собствената й стратегия, като феновете му обожаваха това. И вторият му канал даже успя да събере над половин милион абонати, което е абсурдно за такъв контент. И целта беше един вид да покаже колко лесно Sniper Wolf може да събере абонати. Да, понеже цяло всичките видеа на Снайперов просто реагиране на видеа. И като цяло тя знае, че YouTube е зад гърба й, и затова тя искаше да измисли начин, по който да го спре. Single video for the past few months has been about me. And it's just like shitting on me. And then his streams. This dude is just like low-key harassing me. Like, should I get a restraining order? Дята на Джак обаче не спръха. И това даже започна да влияе на гледането на Sniper Wolf, като те започнаха да падат. И тя беше толкова ядосана от това, че реши да се появи пред къщата на Джак и да покаже буквално къде живее той на стори в Instagram. Да. Което, както може да се усетим, е най-голямата простоя, която може да направиш в такава ситуация. Наистина, буквално да отидеш до къщата на някой, да снимаш къщата му и да го качиш на стори и цялата ти публика да може да види това, наистина много гадно и недопустимо. Alright, right in front of your house. Да, ето. Come out. Come out and talk to me. Това стори беше видяно от милионите последователи и Джак беше в опасност за живота си, като всеки момент някой непознат можеше да нахуя в домът му.
От друга страна обаче на Снайпер Вулф изобщо ни покаше и го прие като един базик просто. Да. След този инцидент обаче тя получи огромен хейт и YouTube даже този път бяха принудени да направят нещо по ситуацията. Като те решиха да демонизират канала за някакъв период от време. Това обаче още повече вбеси хората. Защото според тях тя нарушила правилата на всяка една платформа и заслужава поне каналът да бъде... Да, в смисъл направила голямо престъпление и единственото, което получаваше е да ти демонетизират канала там за един месец. Поне че заслужава много по-голямо наказание, отколкото само това. За винаги. Снайпер Вулф все пак се извини за действията си. Да, но се извини чак след като видя целият хейт, който получаваше. Тъй, че веднага можете да видите, че нейното извинение е фалшиво и не е искрено. Но извинението изглеждаше супер фалшиво. Да, точно. Защото в следващите видеа тя продължаваше да се прави тези не толкова интересни реакции и не даваше кредит на нито един от тиктокърите, на които реагираше. Да, не дава кредит. Тази ситуация за пореден път показа на аудиторията и какъв човек е тя. Като по-късно през годината тя също обвиняваше и друга ютубърка на име Azzyland, за която ви бях говорил малко по-рано в видеото. Та обвиняваше, че й копира видеята. Then pretend to be somebody else. And that's on Azzyland. Но всъщност беше съвсем обратното. Azzyland обаче получава интервю от друг ютубър, за да разкаже какво всъщност се случва в тази ситуация. И там тя всъщност споделя как Снайпер Вулф манипулира нейните фенове да се мислят, че клиповете са купирани от Ази. Като това, както ви казах, изобщо не е вярно. And then it turned into taking every idea they did well, but because they had more following than me, their video would just get more views, and so people would see their video first and then assume that their video was first. Много кофти. Буквално, вижте всички тези откраднати тъмнели. И представете ли си да крадете тъмнелите на някой друг и след това да обвините човека, от който крадете и да му кажете, че той краде от вас. Не сега, какво лицемерство. Като даже е минала и границата и е решила да я копира начинът на говорене. И поради тази причина Azzyland е трябвало да промени говорът си. Представете за какви неща става въпрос. И следователно след всички тези лоши неща, които е направила Снайпер Вулф, се е превърнала в една от най-мразените креатори в YouTube. Но това по никакъв начин не е променило начинът на правене на видеа и тя продължава да се прави мързеливите реакции. Като глината й падат все повече и повече. Номер 2. Джак Дохарти. Джак Дохарти в момента е един от най-мразените хлапета в интернет. Да. Като той още от рана детска възраст започва да става популярен с неговите ботъл флипове на всякакви предмети. Естествено, като беше още тренд през 2016. Малко по-късно обаче започва и с това, което ще го направи най-известен, а именно неговите пранкове. Но проблемът с неговите пранкове беше, че за да се отличи от другите ютубъри, той трябваше да прави максимално скандални пранкове. Като това за жалост включваше представянето на съвсем невинни работници и честно казано излизаше извън контрол. Да, точно за това говорих. Вижте буквално. Буквално отива да снима. Естествено тези мулни пранкове нямаше как просто да нямат гледания. Като всеки един от неговите клипове правеше милиони гледания без проблеми. През годините обаче неговият контент все повече и повече деградира. Като се вижда колко много винаги иска да бъде център на вниманието и да бъде вървежен. Без значение какво ще му коства това. Като в момента се е превърнал в един от най-омразените ютубъри и стримери в историята. Като видеята му състоят най-вече от викане на известни стримери и рапъри. Като гледат да правят постоянно някакви драми помежду им, за да се дигат гледанията. И както знаем, за жалост тази стратегия работи. Защото както знаем, дори хейтърите ще се абонат за неговият канал, за да следят глупостите, които прави. Предполагам, че вие сте го правили за някакъв канал. Като се личи, че хищно му по какво мислят хората за него, той е просто къде е вървежен, за да не му умира каналът. Според мен обаче най-големият проблем в неговият канал са всъщност неговите шортс. Където той постоянно използва онези момичета, като даже едно от тези момичета е неговата приятелка. И кара да правят доста неприлични неща с цел да им дигат на... Сигурно сте виждате тези видеа в YouTube Shorts. So how does it feel to have a sister that has an OF? My friends always ask me if it's pink, but I don't really know what they mean by that. И най-тъпото е, че тези видеа са предназначени за деца и главно малки деца ги гледат. И ако деца не ги гледат възрастни, които си купуват техните OnlyFans. Сте в OnlyFans. И да прибира голям процент печалбата. Така цяло може да кажем, че Джак е нещо от сорта на модерен онлайн. Друго нещо, поради което хората също го мразят, е, че вече е започнал и публично с съвсем случайни хора да правят това е най-гадното нещо. Като им се дъха, след което те трябва да му връщат. Може да спреш какво си искаш, но когато трябва да другите хора, направо това става много гадно.
Мисля, можеш да си правиш каквото си искаш, на себе си можеш да си правиш каквото си искаш, но когато вече става въпрос за други хора и им предиш на тях, наистина това е много гадно. Да, гледайте! Ето, предизвика го и тебе боdyguard буквално идва. И се крие зад него като мишка. Това изобщо не е окей, хора, като се му представя, че него гледат хиляди тинейджери на живо всеки ден. Да, и някои го взимат за пример, ето. Даже вече има деца, които взимат пример от него. Да, има едни Jack Doherty wannabe-та, които само се правят на него и го имитират и стримват и дразнят хората и си мисля, че той е много готин. Да. Да, моля ви, не взимайте пример от хора като него, които правят всичко за гледания. Защото рано или късно ще паднете на човек, на който не му е до шегички и може да стане много опасно. Номер 1. Логан Пол. Дойде време да поговорим за може би най-мразният ютубър в цялата платформа, а именно Логан Пол. Логан, предполагам, доста от вас го знаете като един от най-известните ютубъри в света и създател на напитката Prime с KSI. Но всъщност има доста лошо минало и до ден днешен е доста мразен човек. Нека обаче ви разкажа малко повече за неговата история. Той започва неговият канал на 12 септември 2016 с неговият първи влог. Като той през целият му престой в YouTube и до ден днешен се качва само влогове и лайфстайл видеа. В началото хората имаха смислени чувства към него, като имаше фенове, които му харесваха видеята, защото бяха много динамични, но от друга страна и доста хора му мразиха видеята по същата причина. По-късно обаче започна неговата дистрак ера, в която той правеше музикални клипове, в които обиждаше негови приятели или даже неговият брат. Отново с цел да правят драма помежду им и да се дигат гледането. Това естествено работеше и му вдигаше абонатите и доста гледаната, но за сметка на това му буташе доста надолу неговата репутация. Въпреки тези неща, сега не е направил кой знае какво. Да, кликбейтваше неговата аудитория и правеше фалшиви драми, но това не е чак толкова зле, за да се нарече един от най-мързените ютубъри. И да, това е така. Но през 31 декември 2017 Логан Пол качи един негов влог, който промени със сипа животът му завинаги. Да, това е първата голяма драма на Логан Пол. Като той искаше да прекара нова година на по-интересно място. Top 5 craziest things I've ever experienced in my life. Top 1. This is the craziest thing I've ever experienced. Логан Пол в този влог реши да пренощува с неговите приятели в японската гора, но никой не се е представил какво ще види там. Да, буквално отива в гората. След тази гора се нарича самоубийствената гора, защото доста хора отиват там и за съжаление се самоубиват. И буквално Логан Пол снима влог, отивайки в гората и се натъква на труп на човек, който се е самоубил. И буквално Логан Пол насочва камерата към самоубилия се човек. Представете си нивото на дисреспект. В гората човек, който наскоро е почукнал. И не знам какво му минало през гласа тогава, но той реши да го снима и да се прави шегички с ситуацията, което е абсолютно недопустимо. И следователно този влог много бързо след това беше изтрит. И още не мога да повярвам как от всички държави, където може да се случи това, то това се случва в Япония. А именно точно една от държавите с най-развита и уважавана култура. Тази история гръмна във всички новини и Логан Пол трябваше да предприеме някакво действие. Като той реши да качи неговото супер известно видео So Sorry, в което се извинява за случилото се, но това, което беше направил, нямаше връщане назад. Като и това видео се превръща в най-гледаният извиняващ се клип в историята на YouTube с над 63 милиона гледания. Да, толкова гледания само за да се извиниш. I'm simply here to apologize. И дори след това извинение, неговата аудитория просто не можеше да му прости. Като получаваше коментари като наруши насоките на общността, стана номер 1 в трендинга, ето какво не е наред с YouTube. И доста правилен коментар. Мина все пак някакво време от този инцидент и той се завърна в влогинга. Но определено нямаш същите гледания и респект както преди. Като няколко години по-късно след инцидента от 2021, той забърка в още една огромна измама. И това вече прeda чашата и на последните хора, които го харесваха. А именно криптозу. Да, криптоизмамата. Криптозу беше описано от Логан Пол като забавна криптоигра, която ти прави пари. Но не след дълго на ютубърът CoffeeZilla му се стори, да, че има нещо... Много обичам CoffeeZilla. Той прави YouTube разследвания и наистина видеята са му на много високо качество, затова да, много го харесвам. Ще гнило в цялата ситуация и направи разследване по случая. След което наистина откри, че Логан Пол е измамил всичките му фенове, които са му се доверили, като измамата да, смисъл, хора, урок от мен, никога не се доверяйте на крипто неща, крипто игри, защото има голям шанс да измама. Това на стойност 18,5 милиона. И CoffeeZilla обяснява всичко във видеото му,
Разследвам най-голямата измама на Логан Пол. How much did you guys make from CryptoZoo? I lost around $50,000 in CryptoZoo. 50 палки. $40,000. I lost around $15,000 US dollars. I lost $25,000. $120,000. $500,000 Australian, which is $500,000 in CryptoZoo. Shut up! No, you haven't! Половин Yeah, милион. 500K. И въпреки всички доказателства срещу Логан Пол, този път той не си призна, че е в грешка. Като обеща, че ще върне парите на хората, които са инвестирали в неговият криптопроект. Но Кофизела отново му струваше малко гнило и отново направи клип по темата. Понеже Логан Пол всъщност не е щял да върне всичките $18,5 милиона, а е щял да върне само около $2,3 милиона. И то с наглостта да им направи условия на измамените вече хора, че за да им върне процент от парите, те трябва да се махнат джобите срещу него. These are the estimated damages in CryptoZoo, $18.5 million, which comes from a combination of ZooCoin and NFT sales. And then this, much smaller percentage of that pie, is what Logan is actually offering to refund. След поредното разобличение, Логан Пол напълно разруши репутацията си и почна да получава коментари като "Веднъж измамник, винаги измамник". Хора като Логан Пол никога не се променят. И аз просто съм в шок колко нагли хора има като Логан. Не стига, че някак се Да, освен нагли хора като Логан Пол, има и наивни хора. Защото CryptoZoo не е първата измама на Логан Пол, буквално преди това е имало и други измами. И много ясно, че когато има крипто, има и Логан Пол, просто няма как да се довериш. Там инцидент, той имаше втори шанс. Той направи още по-голяма простия и измами феновете си за $18,5 милиона. Абонирайте за канала, за дължи документации и цъкнете да видите това беше кои са видеото. най-обичаните. Да, хора, надявам се, че ви е харесало. Наистина това беше много добро видео. Отново линк за него ще има долу в описанието. И до нови срещи!